Предстоящия референдум за електронното гласуване вече остава по-малко от месец. Това е второто национално допитване за последните две години. След освобождението в страната ни са провели общо 5 референдума, първият от които е през 1922 година. Тогава близо 75% от българите са решили, че хората отговорни за националните катастрофи трябва да бъдат съдени. Близо 100 години по-късно в България сякаш все още се учим как да правим референдуми, докато в други европейски страни провеждането на национални допитвания всъщност е редовна практика и се случва по няколко пъти годишно. За последните 15 години в Швейцария са проведени над 120 референдума, а броят на националните допитвания в страната за последните 150 години е, забележете, близо 600. За добрите практики ще разговаряме сега с Леа Коен, писател, бивш български политик и дипломат, която от години живее в Швейцария. Здравейте! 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 Казват, не Швейцария прави референдумите, а референдумите правят Швейцария. Споделите ли това твърдение? Трябва да ви кажа, че референдумът не е основната форма на демокрация в Швейцария. Швейцарската демокрация, както е известно, е най-старата в Европа. Тук за първи път народът всъщност е решавал точно как ще изглежда неговата политика, неговата страна. И швейцарска демокрация има страшно много стъпала и страшно много степени. Когато казваме думата референдум, трябва да знаем, че това не значи в Швейцария, по закон това не значи допитване. Има два вида референдуми в Швейцария. Референдум, който се прави, когато се правят промени в Конституцията, колкото и малки да са тези промени, тогава задължително населението на цялата страна трябва да се произнесе дали приема тези промени или не ги приема. Получава се едно сложно мажоритарно число, което е съчетание на мажоритарния вот на кантоните в Швейцария и също така на населението. Това, за което вие говорите и което има отношение към формите на референдуми, които се практикуват в Европа и са практикувани няколко пъти в България, това са факултативните референдуми. Факултативният референдум означава факултативно допитване, което няма силата на закон. Този референдум се извършва, когато една голяма група не е съгласна с определен закон, иска да го промени, събират се подписа и тогава се прави допитване до населението. Това може да бъде национално допитване, може да бъде в рамките на един кантон, може да бъде в рамките на една община, може да бъде за смяна на много важен закон, но може да бъде и за промяната, примерно, на мястото на една лавка за вестници, от един ъгъл до друг ъгъл. Така че населението взима отношение по този въпрос и ако има действително голяма съпротива. Обикновено тези факултативни референдуми са референдуми, които се противопоставят и са опозиция на вече взето решение. Ако има достатъчно голяма подкрепа, това може да повлияе и да накара вече съответните такива органи, които взимат общини, кантонни парламенти, местни парламенти и националният парламент да промени своето решение. А освен това има и гласуванията. Ето аз ще ви покажа един плик, който получих днес, които са вече съвсем друга форма и които са задължителни в Швейцария, въпреки че това не винаги се спазва, за изборни длъжности и за въпроси, които са от чисто практическо значение. Така че, когато говорим за връзката между този референдум, аз разбирам, че вие ме питате в тая връзка с предстоящият референдум в България, и референдумите в Швейцария, практиката на референдумите в Швейцария, става въпрос за един факултативен референдум. Швейцария е една много особена страна, в която са запазени абсолютно всички форми на демокрация и на демократично участие на
хората в обществения живот на страната. Има кантони, в които се използва първата форма. Например, в Апензелер или в кантона Швиц, хората се събират и до ден днешен на един голям площад и гласуват с вдигане на ръка. Има други кантони, в които гласуването е по почтата, както е това. Електронно гласуване още не е въведено в Швейцария, защото има много възражения от най-различен характер. Те са чисто практически. Така че формата на гласуване тук не е митологизирана, нито е се смята за особено важният фактор за изборният резултат. Разбира се, Швейцария е по-различна обстановката, отколкото е България. Но аз ще ви дам един пример, а пък нека зрителите сами да теглят своите заключения. В Швейцария е известна с това, че жените много късно получават изборни права, чак през 70-те години. И след даването на миналия век, след даването на изборните права на жените, всички са смятали, че това ще промени основно изборните резултати в Швейцария. Какво е била изненадата на всички, когато след първото масово участие на жените, всъщност изборните резултати са останали същите? Това е показало за пореден път, че формата на гласуване не е основният двигател и основното средство за промяна на изборните резултати. Исках да ви попитам как всъщност гражданите, швейцарските граждани се информират за всички тези допитвания, които често се случват в страната. А става въпрос, когато е задължителен референдум, т.е. когато ще има някаква промяна в Конституцията, такива промяни в Конституцията стават доста често. За най-малкият текст се прави референдум. Тогава той се обявява от правителството и всички участват в този референдум, се произнасят върху вече едно взето решение. Обикновено се дават две различни формули. Дали предпочитате това или това. Мажоритарната формула всъщност влиза в сила и става законодателната формула. Другата форма на гласуване е когато има някаква гласувана разпоредба, закон или някакво друго правило, което се оспорва от голяма група хора. Тези хора на чисто обществен принцип събират подписи, внасят необходимото по законна подписка с определен брой подписи и тогава правителството може да се произнесе и може да каже: ние ви съветваме и смятаме, че това е необходимо да бъде гласувано, но хората могат да не се съобразят, което най-често става, с това предписание, след което нещата вече се променят според мажоритарния вод. А добре, предвид колко често се провеждат тези народни допитвания, скъпо ли струва на данъкоплатците това гласуване? Ами не струва, защото Швейцария е една изключително прагматична страна и нещата се организират по изключително икономичен начин. Това, което се прави за пропаганда на идеите на един референдум, обикновено се поема от самите граждани. Тези, които искат да прокарат една идея и вярват в нея, събират някакви средства, правят някаква малка кампания, правят плакати. Телевизиите не се занимават с това нещо, защото гражданските инициативи не се медиатизират, за да не се влияе общественото мнение. По този начин изборите не струват много пари, както и системата, която е избрана. Ето, аз ви показвам този плик. Това е за избори в федералният парламент. Това е за горната и за долната камера на федералният парламент. Всеки получава един такъв плик в къщи. След този плик той го попълва, след което отива и го пуска на собствени разноски в съответната поща, с което актът на гласуване е приключен. Така че изборната кампания също се финансира единствено от партиите и обикновено е много скромна.
А колко активни са швейцарците на референдумите, които не са задължителни? Ами това зависи и тези референдуми. Например, швейцарците в Цюрих не се интересуват дали една банка ще затвори в Женева. Така че този референдум се организира само в кантона Женева. Както и обратното. Както предполагам и в България, хората в Севлиево не се интересуват толкова дали един завод ще бъде затворен в Стара Загора или някаква обществена институция. Тогава референдумът се прави на самото място. По този начин участват само хората, които са заинтересовани, но тяхното решение важи за всички. Вие, предполагам, следите и, или имате поне наблюдения около предстоящия референдум, сега който се организира в България. Какво мислите за неговата организация и въобще за въпроса за самия референдум? Винаги трябва да бъде ясна каква е политическата цел на един референдум и на едно такова допитване. Доколкото схващам, политическата цел на този референдум е да се обхванат голямата българска диаспора в чужбина, която иначе остава неактивна, тъй като е пръсната върху голяма площ, именно в Германия или в Съединените щати, докъдето не могат да достигнат изборни бюра. Въпросът е доколко хората, които се намират на тази територия, са заинтересовани от този вод. Сега аз като бивш посланик в една малка страна, Швейцария, в която винаги е имало поне 4 изборни, в 4 града изборни бюра, което означава, че е въпрос на един час път за хората, които искат да гласуват, никога не е имало повече от 10% от българите, които се явяват в изборните урни и на изборния ден. Това е един много комплексен въпрос. Причастността към гласуването. Има страни, в които след 5 годишно отсъствие от страната дори се отнема правото за федерално гласуване, тъй като хората, които не са били дълго време в страната, са загубили изцяло поглед, обхват върху политическите събития и не могат да вземат може би най-правилните решения. Има други страни, в които, например в Съединените щати, в Швейцария, чужденците могат да гласуват, например, за местни избори, тъй като те живеят на това място, имат отношение към събитията в това място, могат да се произнесат по един такъв въпрос. Разбира се, всяка страна трябва по демократичен начин да избере собствените форми на гласуване и е много, как да кажа, много рисковано да се дават готови предписания и да се каже не, ще направим както в Швейцария или ще направим както в Америка. България има една доста специфична така история последните 25 години, което е свързана с изтичане на големи маси хора, на големи маси активни българи. Ако тази цел с електронното гласуване трябва да достигне именно до тези и успее да достигне до тези слоеве, до тези кръгове, това би било един положителен ефект. Но ако трябва само да се активизират известни партийни интереси, това няма да бъде по никакъв начин продуктивно. И все пак, смятате ли, че електронното гласуване трябва да се въведе? Какви биха били ползите от него? Трудно ми е да кажа. Аз разговарям по този въпрос и с българи, и с небългари. Както ви казвам, Швейцария е една високо развита технологически страна, но в нея не съществува електронно гласуване. Все още се правят опити. Като дори наскоро попитах мои приятели швейцарски политици, защо не се практикува тази форма, съществува известно недоверие към формите на електронното гласуване. И освен това има кръгове,
от населението и от обществото, които ползват електронните начини, не само на гласуване, на банкиране, на други техники, много по-трудно или ги избягват, което е тяхно право, отколкото така класическите и по-примитивните опити. Според мен електронното гласуване ще привлече известен кръг от избиратели, но ще отблъсне други. Трудно ми е да се произнеса по въпроса за неговата ефикасност в стадия, в който се намира България. Ако то се прилага само в чужбина, просто опцията е една. Ако трябва да бъде универсално, опцията е съвършенно друга. Добре, много ви благодарим за този разговор. Изключително интересно ни беше. Надявам се и на нашите зрители. Отново надявам се да имате желание да участвате в емисия България. С най-голямо удоволствие. Пожелавам успех на тая нова телевизия. Благодаря. Всичко добро. До скоро и всичко добро.